Здравейте! Казвам се Радка Кънева и съм професор по биохимия в Медицинския университет София. Ръководя Център по молекулна медицина и съм представител за България в Европейската инфраструктура за биомедицински изследвания BBMRI ERIC. Темата на днешната лекция ще бъде биобанките – инвестиция за бъдещето. Защо е толкова важно събирането и съхраняването на качествен биологичен материал и за какво може то да служи на учените. Както казах, биобанките са най-добрата инвестиция за бъдещето и ще се опитам в следващите минути да ви убедя в това. Какво всъщност представляват биобанките и за какво са ни полезни в ерата на персонализираната медицина? Как могат да бъдат полезни конкретно на хората, дарили биологичен материал и чия собственост са всъщност биобанките? Какво се случва, ако дарим биологичен материал за научни изследвания, има ли опасност за нашите лични данни и как са защитени правата ни? Всичките тези въпроси са свързани с законови и етични проблеми при биобанкирането и накрая ще ви запозная с историята на безсмъртната Хенриета Лакс, която е дала материал за създаването на първата обезсмъртена клетъчна линия, която пък е послужила за много научни изследвания и открития след това. Какво всъщност представляват биобанките? Това са места, в които се събират систематично, каталогизират и съхраняват проби от биологични материали, като това могат да бъдат най-различни биологични течности – урина, кръв, серум, плазма, различни тъкани и клетки на хора, животни или растения, които събираме за научни изследвания. Също така можем да съхраняваме и изолираните от тези материали ДНК, РНК или белтъци. Когато пробите са от хора, медицинската информация, свързана с тези пациенти, може да се съхранява заедно с биологичните проби след писмено информирано съгласие за използването на тези проби в бъдещи лабораторни научни изследвания. Биобанките са познати на човечеството от дълбока древност. В миналото те са изглеждали така. Всъщност, древните египтяни много прецизно са съхранявали своите мъртъвци и реално от тези мумии, така надежно съхранени в биобанките от миналото, все още можем да изолираме от тях биологични материали, които да послужат за изолирането на ДНК и да докажат, например, родствената връзка между тези два индивида. Впоследствие, в хода на столетията, биобанките са се променяли, като те са представлявали в началото повече колекции от разнообразни екземпляри от един и същ вид при класифицирането на различни видове и са послужили като основа за охарактеризирането на различни животински и растителни видове, както и за изследването и достигането на информация за структурата и функцията на различни органи и системи в човешкото тяло. Какво представляват биобанките днес? Биобанките днес Биобанките днес са доста по-различни от биобанките от древността. Те представляват високотехнологични съоръжения, в които можем да съхраниме надежно, обикновено на минусови температури, голям брой биологични проби от различни организми. Също така да ги каталогизираме и да ги използваме
в бъдеще за различни изследвания. Както казах, това, което можем да съхраним, са освен биологичните течности и тъкани, които могат да бъдат различни биопсии, могат да бъдат свежо замразени тъкани, получени при различни хирургични операции, могат да бъдат фиксирани в формалини, включени в парафинови блокчета, материали от различни тумори, например. Освен тях обаче, съхраняваме и данните за всички тези проби, а също така и данните за пациентите. Клинични данни, данни от изобразителни изследвания, данни за начинът на живот на пациентите. Можем да съхраняваме и резултатите, получени с използването на изолираните от биологичните проби ДНК или РНК или белтъци с възможностите на съвременните високи технологии, така наречените омикс технологии, при които всъщност използваме да изследваме целият геном, целият транскриптом или целият метаболом на пациента. Какво е най-важно за една биобанка? Разбира се, най-важното е качественото съхранение на биологичните материали и данни при спазване на строги законови, национални и международни норми, а също така стриктно спазване на етичните норми. Разбира се, не по-малко важно е надеждното съхранение и, разбира се, възможността за достъп до тези ценни биологични материали на други изследователи за осъществяването на различни научни проучвания. Кои са важните участници при процеса на биобанкиране? Тук най-важни, разбира се, са донорите на биологичния материал. Когато говорим за хора, това са пациентите или доброволци. Това са лекуващите лекари, които осъществяват първоначалният контакт с пациента, вземат информираното съгласие, съдействат за получаването на биологичната проба и предаването й надежно и качествено на хората, които от своя страна съхраняват дълготрайно биологичните проби, така наречените биобанкери, които съхраняват по надлежен начин и данните, съпътстващи съответните биологични проби и се грижат за това те да бъдат разпространени и да стигнат до съответните изследователи, които се нуждаят от тях за своите изследвания. Когато говорим за етични правила и норми, както казах, ключово е писменото съгласие за даряване на биологичен материал за научни изследвания. Необходимо е да осигурим на пациента защита на личните данни, неговите лични данни и това става чрез анонимизиране или псевдонимизиране на данните, които се съхраняват за пациентите. Разбира се, пациентът трябва да е наясно и с възможностите във всеки един момент да се откаже от участие и да изтегли своите проби от съответната биобанка. Но също така и с възможността, която се дава за получаване на резултати, в случай, че с неговите биологични проби се направят изследвания, които довеждат до резултати, свързани директно с здравето на пациента. Например, намиране на определена мутация, която поставя диагнозата на пациента или която показва, че този пациент е предразположен да развие определено заболяване. В писменото информирано съгласие се иска от пациента също така съгласие данните от различните изследвания, особено генетичните изследвания, които представляват лични данни, да бъдат съхранени в анонимизиран вид в публични бази данни, за да могат те да бъдат достъпни за други изследователи в бъдеще. Може да се поиска и съгласие материалите, които се съхраняват, в бъдеще да бъдат използвани от различни фармацевтични компании за разработване на нови лекарства и ваксини. Разбира се, в целият процес при биобанкиране
е изключително важно ангажирането на пациентите. Това те да бъдат наясно с съдбата на биологичните материали, които са дарили, и в случаите, в които се получат резултати, свързани с тяхното здраве, да могат да получат обратно резултатите директно от изследователите. За какво всъщност ни служат биобанките в ерата на персонализираната медицина? Това са материалите, които са основа на всички качествени научни изследвания, които водят до ново познание, до познание за причината за различните човешки болести. Те могат да доведат в някои случаи и до откриването на конкретната причина за дадено генетично заболяване при даден пациент. В други случаи може да не доведат до конкретен резултат при индивидуалния пациент, но като цяло да допринесат за развитието на науката и да помогнат в бъдеще на други пациенти със същата диагноза, тъй като способстват за откриването на нови лекарства. При съхраняването на биологични материали от различни хора, от различни етноси и популации, данните могат да бъдат изключително ценни за различни популационни изследвания, при които могат да се изследват връзките между отделните популации и произхода на тези популации. Биобанките са много важни и при фармакогенетичните изследвания, които целят да изследват всички варианти в човешкия геном, които допринасят за това как един индивид метаболизира определени лекарства. Те могат да бъдат много ценни и когато се изследват не само генетичните фактори, но и как тези фактори се повлияват от околната среда. Каква е ролята на диетата, начина на живот и околната среда върху нашето здраве, в зависимост от това каква е генетичната информация, която ние сме унаследили от родителите си. Но за да можем да стигнем до отговор на всичките тези изключително важни въпроси за здравето на хората, е необходимо тази информация да бъде събрана по идентичен, надежден начин и използвана в конкретните научни изследвания. Ето защо в Европа съществува мрежа от биобанки. Това е научна структура, която представлява разпространена мрежа в европейските държави, наречена BBMRI ERIC. Тази мрежа от биобанки, към тази мрежа от биобанки BBMRI ERIC, България се присъедини през 2018 година като пълноправен член, като българският представител в BBMRI ERIC е Медицински университет София и аз съм националният координатор и участник от българска страна в BBMRI ERIC. Това е една изключително голяма инфраструктура, в която участват 21 държави членки, над 500 биобанки, виждате във всички европейски държави, като съдържанието на биологични проби в тях е над 100 милиона индивидуални проби. България се включи през последните 2 години в работата на BBMRI ERIC, в нейните структури, управителен съвет, общо събрание, а също така и започна изграждането на националния хъб в Центърът по молекулна медицина и укрепването на възможностите за съхранение, за биобанкиране на биологични проби от пациенти с различни заболявания. Включихме се и в Европейската седмица за биобанкиране миналата седмица, 2020. За съжаление, заради COVID-19 не можахме да бъдем реален домакин на Европейската седмица за биобанкиране, която се проведе изцяло виртуално. Мисията на BBMRI ERIC е реално да служи като основа
за научни изследвания в цяла Европа и да улесни достъпа до наличните биологични ресурси и биомедицински съоръжения за научни колективи от Европа и от целия свят. Основният принцип, на който се гради участието в BBMRA-ERIC, в тази инфраструктура, е съгласието на индивидуалните биобанки и национални хъбове да споделят наличните при тях биологични проби за научни цели. BBMRA-ERIC и нейните биобанки на практика са основни участници в най-авангардни научни изследвания, целящи откриване на причината за човешките болести и намиране на нови методи за лечение. Както казах, националният координатор е Центърът по молекулна медицина, в който разполагаме с капацитет за извършване на, освен на различни видове изследвания, и за архивиране и съхраняване на биологични проби, за изолиране на ДНК и РНК и за тяхното последващо генетично изследване. Всичко това е от изключително значение за развитието на съвременната медицинска и биомедицинска наука и за по-бързото всъщност трансформиране на традиционната медицина към персонализирана и прецизирана медицина, базирана на геномната медицина и медицина на доказателствата. За разлика от ситуацията в момента, в която лекарите събират информация за пациентите си, за техните симптоми, чрез различни изследвания, изобразителни или лабораторни изследвания, поставят диагноза и впоследствие предписват съответното лечение на пациента, но то не е прецизирано и не винаги е достатъчно ефективно. Се надяваме в бъдеще, благодарение на технологичните възможности, наличието на биологични материали за изследвания с модерни молекулярно-диагностични тестове, съчетани с множеството данни, които би трябвало да се съдържат в електронните здравни досиета за всеки един пациент, всичките тези данни в бъдеще да могат да бъдат използвани и с възможностите на съвременните технологии за обработка на големи масиви от данни, да бъде извлечена максимална информация, която да ни даде на базата на известното в науката до момента най-точната диагноза, най-прецизната диагноза и да бъде намерено най-точното за конкретният пациент индивидуализирано лечение. Разбира се, за да може това да се случи в реалността, са необходими изключително много инвестиции и изключително много усилия от страна на всички заинтересовани. Особено важна е ролята, разбира се, на държавата, на Министерството на здравеопазването, Министерството на образованието и науката, на отделните лечебни заведения, за да могат да бъдат създадени условията, в които да се събират и изследват тези биологични материали. Фармацевтичната индустрия може да бъде изключително ценна при намирането на нови лекарства, но за да стане всичко това, са необходими много усилия и инфраструктура, която да отговаря на съвременните изисквания развита в университетски комплекси, с мощни биобанки, с възможности за съхраняване и обработка на големи масиви от данни и биостатистическа обработка, с възможности на различни научни колективи да осъществяват мащабни научно-изследователски проекти, за да бъде генерирано ново познание, което в последствие, както знаете, трябва да бъде проверено, всички нови лекарства
нови възможности за лечение трябва да бъдат проверени в различни фази на клинични проучвания, за да стигнат до леглото на болния. За всичко това от изключително значение са и подготвените специалисти в медицинските университети в страната и не на последно място за развитието на трансфузионната медицина е необходимо и участието на пациентските организации, участието на медиите за популяризиране на научните изследвания и подкрепата на регулаторните органи в държавата. И така, след всичко това искам да ви разкажа за случаят, известен като HeLa. HeLa е клетъчната линия, първата в света обезсмъртена клетъчна линия, като названието идва от имената на пациентката, която е дарила биологичният материал, Хенриета Лакс. Тази жена е развила тумор, рак на шийката на матката на 51 години и след операцията, въпреки че не е дала информирано съгласие да бъде използван този туморен материал, клетъчният биолог Джордж Ото е създал клетъчна линия с тези туморни клетки, която в последствие дарява за научни изследвания. Пациентката, за съжаление, е в напреднал стадий и почива след няколко месеца, но клетките, изолирани от нейния тумор, продължават да живеят и сега. С помощта на тези клетки, на тази клетъчна линия, към момента са публикувани над 60 000 научни публикации. Произведени са над 50 тона клетъчни линии от HeLa клетки и с помощта на тази клетъчна линия са направени над 17 000 патента. Тази клетъчна линия е помогнала за създаването на полимиелитната ваксина през 1952 година, за откриването на теломеразите. През 1953 година е направено клонирането на тази клетъчна линия и чак 2011-2012 година е секвенирана напълно, така че се знае генома на тази пациентка. Интересно в случая е, че тъй като генома е лична информация и немският научен колектив, който е извършил секвенирането, е публикувал тези данни без съгласието на наследниците на тази пациентка, в крайна сметка се е стигнало до споразумение с тези наследници, как точно да става достъпа до геномните данни с съдействието на Франсис Колинс, който е шеф на NIH. И така, виждате, с помощта само на една клетъчна линия се осигурява един изключително голям принос за развитието на биологичната и медицинската наука. А представете ли си какво може да се постигне с много повече проби, например с 1 милион пациенти? Знаете, че в Европа и в света са в ход мащабни проекти за секвениране на човешкия геном, за различни национални проекти за изследване на генома на англичаните, на американците, на естонците. Реално биобанкирането и събирането на материал от пациенти променя начинът, по който се извършват научните изследвания в момента. Все повече се извършват големи, мащабни научни изследвания, включващи хиляди, десетки и стотици хиляди пациенти. Именно по този начин може да се стигне до причината за заболявания, които се дължат не на един генетичен дефект, а на множество такива, каквито са повечето комплексни заболявания с голям социален ефект. Реално всичко това се прави с цел откриване на причината за човешките болести и, разбира се, подобряване здравето на бъдещите поколения. Именно такъв е девизът на биобанката
на Англия. В Европа преди няколко години беше поета инициатива за обединяване на наличните геномни данни, генерирани от различни национални проекти, така че да могат те да бъдат обработени и използвани за получаване на максимум информация в Европа за различните заболявания и за особеностите на различните популации. България през 2018 година подписа декларация за съгласие за свързване на геномните данни и споделяне на тези геномни данни с останалите европейски страни. Проблемът е, че досега за тези 2 години в България не е иницииран и подкрепен финансово голям национален проект за българският геном, за генериране на геномни данни за българското население. Иначе виждате, че почти всички държави в Европа подкрепят тази декларация, било като пълни членове или като наблюдатели. И така, според мен, е дошло времето за мащабен български геномен проект, с който България може да реализира на практика своят принос към декларацията за събирането на над 1 милион генома в Европа до 2022 година, като в същото време реализирането на един такъв проект ще даде отговор за причината за различни заболявания, както редки генетични заболявания, така и различните онкологични болести, така и честите социално значими заболявания, като диабет, сърдечно-съдови заболявания, невродегенеративни болести, като болестта на Алцхаймер или болестта на Паркинсон. По този начин ще може да се направят изследвания за фармакогенетиката и фармакогеномиката, специфична за българското население, да се направят мащабни популационни изследвания, а също така да се изследват и инфекциозните болести и приноса на генома за предразположението към различни заболявания. Това е изключително актуално в период на COVID-19 пандемия, тъй като вече знаете, че при някои пациенти болестта протича почти безсимптомно и много леко, докато при други, въпреки че липсват съпътстващи заболявания, тя може да протече много тежко. И най-вероятно причината за това се крие именно в генетичните особености на всеки един пациент. И с това ви благодаря за вниманието и се надявам да се възползвате от възможностите на тази годишната Европейска нощ на учените и да посетите много от изключително интересните и забавни понякога презентации, свързани с развитието на науката в България. Благодаря ви още веднъж за вниманието.